Двама души. Един комплект Лего Шрек. Една обща цел. Поне на хартия. Един от строителите първо организира, преглежда, планира. Той е тип Шрек. Има нужда от собствено пространство. Другият е точно като магарето. Строежът дори още не е започнал, но представлението вече е започнало. Задачата е проста. Сглобете комплекта. На практика това е по-скоро изпитание на търпението. Когато Шрек е готов, изведнъж всичко става ясно. Те не са избирали героите. Героите са ги избрали. Тогава пристига котаракът в чизми и всички дискусии веднага спират. Защото има фигури, срещу които не можеш да се съпротивляваш. В крайна сметка, разбира се, всичко си идва на мястото. Системата и ентусиазмът започват да работят заедно. Комплектът Лего Шрек, Магара и котаракът в чизми е идеален за този вид съвместно сглобяване. Единият иска мир, другият иска опит, единият от вас следва водача, другият носи хаос. И в крайна сметка, някакси това е, което го прави добро. За повече информация и наличност, посетете ни в магазина или нашия уебсайт.